Здравейте хора, днес снимаме как един приятел прегазва мъртва птица през главата. Старт! Оооо! Заболя. Оооо! Горката птичка. Ау, заболя ме сърцето. Ау, горката птичка. Съжалявам хора, просто така става, когато предизвикаш някой, който си мисли за мъж. Ето го човека, да не се лъжете. Здравейте! И чао хора, това абонирайте се и вие го направете като Боби как се изтира от тази птица. И аре чао, хулигани мръсни.